Здравейте, започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Днес отново ще говорим за общата селскостопанска политика след 2020 година. Какви промени се замислят, а те дали ще допринесат за поправенето на счупената, както се казва сегашна ОСП. Започна ли е вече дебат и у нас, някак си се заобикалят важните очаквания на обществото с парите на данъкоплатците да се подпомагат публични блага или услуги. Обществените пари за обществени блага. За това настояват биопроизводителите. Какво означава това? В днешната дискусия ще участват Албена Симеонова, председател на Българска асоциация биопродукти, и Петко Симеонов, производител на пчелен мед. Здравейте, добре дошли! Бъдещата ОСП, дебата става все по-разгорещен. Ние трябва да имаме позиция септември, може би в началото. Вие следите ли този дебат? Както на национално ниво, така и на европейско. Не случайно ви питам. Много благодарим за поканата. Ние с колегата Симеонов всъщност сме не само самишленици и членове на една и съща асоциация, всъщност той членува с неговата асоциация за биологично пчеларство, но в 90 и може би 100% от случаите сме на едно и също мнение и искаме да изкажем благодарност на AgroTV, че ни покани да те валя специално, защото онова, което гледаме напоследък е изключително изказване на големите, на едрите, тези, които така или иначе май нямат повече нужда от подпомагане от общата селскостопанска политика, защото са достатъчно богати и достатъчно са преодоляли всякакви трудности като земеделски производители. Така, значи на този термин на Алан Матюс, общата селскостопанска политика е счупена, да я поправим, от гледна точка на биопроизводителите, с какво съдържание бихте попълнили тази реплика вие? Ами здравейте от мен и аз ви благодаря много за поканата. Вижте сега, общата селскостопанска политика е наистина най-старата политика на Европейския съюз. И сега в този момент и в казус на Брекзит и всички тези турбулентности, които се случват в Европа, е важно да се обърнем, може би, към нея и да видим какво куца и какво трябва да се поправи. Наскоро имаше доста сериозна анкета за нагласите на обществото към ОСП. Имате предвид Хоган. Точно анкетата, така, да, имам предвид анкетата така на Хоган. И там много ясно се показа как, както самите земеделски производители, така и хората, които нямат общо със земеделие, имат очакване към ОСП да предостави една здравословна храна и да осигури както биологично биоразнообразие, така и здравословен начин на живот, което няма как да не мине без стимулиране и разрастване на биологичното земеделие. Това като че ли е успокояващо, като че ли на пръв поглед обществото и фермерите се стиснаха ръка в името на един бъдещ договор за по-здравословна храна, по-екологично земеделие, но въпросът е дали това ще бъде чуто в крайна сметка. Аз бих искала да се включа. Обществото и фермерите не, може би са си стиснали ръцете, да, но дали ще ги чуят, според мен не, особено в България. Да. Аз искам да се върна назад във времето, защото ние би трябвало да се възползваме от инструментите на общата селскостопанска политика по принцип като фермери. Защото ние и двамата с Петко стопанствата са ни в селата и допринасяме и за развитие на българското село чрез механизмите за програмата за развитие на селските райони, което е пък част от общата селскостопанска политика. Какво се случи в предния период? Това, което се случи, средствата се дават на фермерите, но селата обезлюдяват. И силна това е факт. Концентрация на земя. Ето сега много вече концентрация на земя, но фермери в селата
почти няма. Фермерите са, живеят в градовете. Те работят огромни декари. Така е, но тук става въпрос за фермери. Ние говорим за фермери. В края на краищата програмата се нарича за развитие на селските райони. Селските райони не се облагородяват и не се развиват по никакъв начин, след като фермерите живеят в градовете, техните работници живеят в градовете и не се възползват дори от, да речем, да си купят нещо от селския магазин или да отидат в селското читалище. Дори ако е необходимо да посетят и църквата на селото, да си купят свещ, да речем, от това. Така че първото, което направи тази селскостопанска политика, е помогна да се обезлюдят селата. Нали, ние носим, разбира се, едно доста по-неприятно наследство. Те бяха обезлюдени, но може би да се задълбочи процеса. Изключително е задълбочен процеса. Да. Добра храна, ние говорим за добра храна, но тази добра храна и здравословна храна не достига до всички. Ние говорим за биомагазини, говорим за биоштандове в супермаркетите, говорим за магазини за здравословни храни или за фермерски. Но ако влезете в един голям супермаркет или в един какъвто и да е магазин, ще видите, че 95-98% от стоките са всъщност тези общите, евтините, които бихме казали, че не са и особено здравословни. Така да е, ама евтините, вие сама казахте. Много важно е това, което правеше тази селскостопанска политика, е да насърчава производството на евтини храни. След това, какво направихме ние? Насърчаваме тези, които наистина произвеждат евтини храни, а те как ги произвеждат? След като пръскат, след като използват агрохимикали, след като използват химически торове, за да имат по-високи добиви. Продуктите, за да са по-евтини, се използват отцветители, набухватели, емулгатори, подсладители и така нататък, какви ли не още неща. Така че онова, което се случи, с това ние пък отделно застрашихме околната среда. Тотално съсипахме въздуха, състоянието на въздуха. Да, почвите са ерозирали и замърсени. Да не говорим за водите. Има ли връщане назад обаче? Има ли? Индустриално производство му се вика. То в помощ на човечеството ли е? Има ли социални измерения това индустриално земеделие? Какво е това измерение? Здравословно измерение? Да, направете сметка, за едни 10 000 декара са ви нужни 4 човека, за да ги обработват. С сегашните технологии, с сегашното индустриално производство. Ние замърсяваме почвите, произвеждаме лоша храна с една камара химикали и освен това, това нещо го субсидираме и го подпомагаме с нашите публични средства. Тоест, ние плащаме за да се развива това, този вид производство. А какво означава това, което биопроизводителите казват, изуват, призовават за това? Обществените пари за обществени услуги. Ами това е един нов иновативен, сега нали модерно да сме иновативни, иновативен подход и поглед на ОСП. Да започнем да плащаме на фермерите за благата, за обществените блага, които те биха могли да предоставят с работата си в стопанството. Какви са те? Дайте примери. Например, за пчелите. Пчелите опрашват. Това е общественото благо опрашване. Това е обществената услуга, която цялото общество и природа получава за това, че един човек се занимава и отглежда своите пчели. А когато говорим в едно растениевъдно стопанство, там можем да говорим за опазване на биоразнообразието, поддържане на голям брой различни сортове, на местни сортове. А те, между другото, изчезват много от сортовете. Всъщност се оказва, че се изхранва човечеството с не повече от 12 различни сорта. Всички другите останали разнообразни продукти ги няма. Те и животинските намаляват. Животинските намаляват. И опазване на почвите, всички екологични мерки, опазване, незамърсяване на водите, това са блага за обществото и всъщност идеята и на ИФЛАМ и нашата поддръжка към нашата позиция е наистина с обществените средства, които се изразходват, да се възнаграждават обществените ползи.
Да. Първо, само с едно изречение, може би някои хора от нашата аудитория не знаят какво означава ИФЛАМ. Точно това иска да кажа, да допълня, буквално да допълня Петко, защото нищо различно не казваме ние с него. Българска асоциация биопродукти и още няколко неправителствени организации, които се занимават с биоземеделие, агроекологичния център, Биоселена. Сме членове на Международната федерация на биоземеделските движения, или това е IFOAM EU. Ние сме пълноправен член от много години и позицията, която тази международна федерация, в която членуват повече от 150 биологични асоциации, като нашата асоциация, е изградила една единна позиция. Едината позиция, тя точно така се нарича. Обществените пари да отидат за обществените ползи, които ние създаваме. Какво правят биоземеделците? Но аз бих могла да кажа и една голяма част от малките и средните фермери, които се живеят в селата и наистина допринасят за развитие на селата. За пръв път, преди известно време на едно от обсъжданията на срещата за общата селскостопанска политика, дойде представител на КОПА и КОЖЕКА. Ние почти никога нямаме с тях единно мнение. Те говорят за ГМО, те говорят за пестициди и така нататък. Те казаха, най-после ние трябва да се обърнем към опазването на околната среда, защото от него зависи нашето здраве. КОЖЕКА го каза това. Това го каза представителя на КОПА и КОЖЕКА официално в Пловдив на срещата, която госпожа Боянова организира и аз присъствах там. Най-сетне тези големи фермери, тази организация Мастодонт, с която едва ли не се съобразява и Европейската комисия, вече казват, дайте наистина да се насочим към малките. И към средните, и към тези, които правят биопроизводство. Онова, как си представяме ние общата селскостопанска политика в следващия програмен период и според мен и за бъдеще. Парите трябва да отидат най-вече за тези, които първо не замърсяват въздуха, водите и почвите. Биоземеделците, малките фермери не го правят, защото правят биологично производство. Не използват пестициди, не използват химически торове. Според мен натам се е насочил и света, защото хората се интересуват какво слагат на трапезата си. Аз опазвам въздуха и опазвам водите и не е необходимо след това от средствата пък кохезионните фондове на околната среда да дават пари за пречистване на въздуха, за пречистване на водите. Аз опазвам вашето, твоето, неговото здраве, на децата ни здравето, на нашето поколение здравето. И не е необходимо от фондовете на Министерството на здравеопазването да се дават и за здравната каса някакви пари, за да се лекуваме, защото сме яли бокулци или защото сме се отровили от нещо и защото някакъв химикал е попаднал на масата. Тези средства трябва да отидат. Наистина трябва да се концентрират в втори стълб. Обръщам се към нашите приятели от Асоциацията на зърнопроизводителите. Никога не съм казвала, че парите за трябва да бъдат спрени. Но Бога ми, нека да има някакви тавани, нека да има някаква мярка. Ние също се възползваме от тези пари. Това е интересно. Нека я този да първи раздобе. Стълб да съществува. Но втори стълб, това никоя страна, членка, особено от източноевропейските, не желая да залага на втори стълб, защото там има съфинансиране. Ага. Вече тук ние искаме 100% от парите за втори стълб наистина да се дават така, както се дават от първи стълб. И такива като мен да получават парите, тези, които опазват въздуха, опазват почвите, опазват здравето, създават здравословна храна и не на последно място създават заетост. Mm-hmm. Защото хората, както каза Петко, 10 000 декара с 3-ма, 4-ма, 5-ма работници и те не живеят в селата. Яхна трактора, 1000 декара. В нашите полета, не говоря само за производителите на рози, лавандула, плодове или зеленчуци, биологични, или ядки, това, или което пчелари. Говорите, малко на утопия, малко, извинявайте, силна дума ще кажа, на екологичен не утопия, половината фундаментализъм, от страните в Европейския съюз вече го правят. Защото не е утопия. Не можем да се откажем от индустриалното производство. Тук веднага ще скочат и ще кажат, нали, трябва сигурност за изхранването на населението по земята с биопроизводство, това не може да стане. Нали? И така, нека да видим сега.
Ябълката на раздора, както вече говорихме, са директните плащания. Вашето мнение какво е? Трябва ли да останат те? Защото на мене ми се струва, като следя дискусията така в България, какво се случва. Уж говорим за промени, но аз за никакви промени не чувам предложения. Да остане обвързаното подпомагане, да останат директните плащания в този си вид. За какво става? Този си вид, господин Симеон. Моето лично мнение е, че директните плащания изкривяват доста пазара. Въпреки всички инструменти на Европейския съюз и регламенти, в крайна сметка, и това не е относимо само за България, това е относимо за цяла Европа. Фермерите се ориентират да произвеждат продукти, които се субсидират. И тяхното производство не е 100% пазарно ориентирано, ориентирано към търсенето. И ако ние искаме да имаме конкурентно способно земеделие, всъщност идеята на директните плащания да подпомага фермерите те да бъдат конкурентно способни, по-скоро моето мнение е, че директните плащания пречат на европейските фермери да бъдат конкурентно способни, защото те не правят реформи в своите стопанства, за да отговорят на пазарните изисквания. Аз лично, като данъкоплатец, понеже говорим за данъкоплатците, не желая уж да подпомагам доходите чрез директните плащания на едни хора, които очевадно нямат нужда от подкрепа на доходите. Това, ако ми позволите, аз наистина това и отново искам да допълня колегата Симеонов. Директни плащания, да, но в този вид ли? Тук трябва да се говори за едно сериозно преструктуриране. 500 милиона европейци всяка година дават по 100 евро, както вас и нас, за плащания, най-вече за директните плащания. Това наистина трябва да стане въпрос за преструктуриране. 20 000 декара, 20 000 хектара, 1 милион декара. Моля ви се. Ние, като биологични производители, смятаме дори, че не е редно 5 000 декара биологична пшеница или 10 000 декара биологични орехи. Извинете. Става въпрос за биологично производство. Ние не искаме да кажем, че виждате ли, биологичните производители трябва да бъдат водещи. Водещи трябва да бъдат малкия и средния фермер. Така че трябва да се наложат едни прилични тавани на тези плащания, за да може наистина този, който има нужда, който желае да живее в селото, който желае да произвежда в селото със семейството си и да подпомага устойчивото земеделие. Защото устойчиво земеделие означава да произведеш доматите си, или краставиците си, или прасковите си, или гроздето като мен, или меда си. Но ти да имаш възможност да предложиш своята стока на нормална цена, хората определено ще предпочитат биологичното пред небиологичното, пред това, което е бъкано с химикали. Те в момента обаче големия проблем е, че гледат да си купат възможно най-ефтиното. Добре, да, а то дали се субсидира по-добре биологичното производство, дали няма да може малко да се намали цената, за да бъде тя постижима и така всеки да може да си купува едва ли не. Това е също мит, да речем, за цените на биологичните продукти, защото по-голямата част от биопродуктите идват от чужбина. Да. Всъщност, по-конструктивният за мен вариант е да се създадат механизми наистина за интегриране на земеделския стопан и в хранителната верига. Защото наистина голямата цена на биологичния продукт идва от дългата верига на доставки до самия потребител. И първичната стойност на биологичния продукт от фермата, от стопанство не е чак толкова по-висока, но на веригата имаме дистрибутори, имаме наценка в търговски обекти. Сега е модерно да е биологично. Доста голяма част от търговците слагат високи наценки, само защото пазара може да го поеме, защото има търсене за тези продукти наистина. Което води до повишаване на цената към потребители, съответно създаване едва ли не дори на елитарни потребители, които са склонни да дадат дори много висока, много висока цена, само и само да са сигурни в качеството на храната. Докато ако вземем мерки и насочим ОСП към стимулиране на
на директните продажби, на крайните продажби, директно от фермата. Има, в интересите има доста иновативни решения за дистрибуция, включително електронна дистрибуция от различни стопанства. Това за мен е много по-смислено, дори от директното подпомагане. Така хем стимулираме производството, т.е. увеличаваме търсенето от самите фермери, те ще произвеждат повече и по този начин е, съвсем директно, дори не е косвено, им увеличаваме и тяхните доходи. Така че определено инвестициите по стълб 2, където са възможни подобни решения, са много в дългосрочен план по-устойчиви и биха подпомогнали така, цялото. Аз пак питам обаче. Да, и да говорим за приоритетните сектори. Да. На всяка цена трябва да се Не е ли крайно време да кажем царете гол? В смисъл, няма ли лобитата на големите индустриалните фермери в крайна сметка да надделеят и да стане новата ОСП? Пременил се наш или е погледнал се пак в тия? Да, точно така ще стане. Натам отиват нещата. За съжаление, дискусиите, които водим напоследък, са наистина фокусирани основно върху стълб 1 и аз не виждам някакви радикални генерални промени, които са необходими. Които всички сме съгласни с това, че трябва да има някаква промяна и в крайна сметка се въртиме около добре познатото старо. Следва кратко прекъсване, след което продължаваме. България, Европа, светът. Къде какво се случва? Четете в Агро.бг. Новините, които не трябва да пропускате. Всичко най-важно в земеделието, събрано на едно място. Агро.бг. Бързо, лесно и удобно. Чухте ли за поредната промоция на фирма Стойчеви? Звучи невероятно, но вместо да се чудите, не изпускайте уникалния шанс да закупите трактор Zetor Forterra 140 в комбинация с дисков култиватор Уния Арес Хиксел на обща цена от 111 000 лева. Дали е възможно? С фирма Стойчеви всичко е възможно. Дори големите отстъпки в цените. Защото вместо 99 000 лева ще платите за трактора само 95 000 лева. А дисковия култиватор вместо за 19 000 ще го получите за 16 000 лева. Ето това е лято. Това са промоции. Това са цени. От фирма Стойчеви. Абонирайте се за списание Агрокомпас чрез сайта на изданието, за да получавате всеки месец 96 страници с богато разнообразие от актуална информация за земеделие. Ако желаете да четете електронното издание на списанието, е необходимо да изпратите SMS на номер 2225 на цена 2 лева и 40 стотинки с ДДС за всички мобилни оператори. Агрокомпас – вярната посока за вашия агробизнес. Новата генерация дискови брани TeraDisc на Пьотингер. Висока прецизност, качествена обработка, 2 години гаранция. Навесни и прикачни модели с работна ширина от 3 до 6 метра. Лесна и точна хидравлична настройка на работната дълбочина. Доказано тампонно укачване на работните органи. Патентована система от хидроазотни акумулатори за успокояване подскачането на машината по време на работа, като зададената работна дълбочина остава константа. Уникалната система двойно рамо предотвратява страничното изместване на дисковете при високи скорости и тежки почви. Дисковите брани TeraDisc на Пьотингер се предлагат ексклузивно от Bull Agro Machine AD. Според вас, как трябва да бъдат разпределени средствата, финансовите средства? Колко от тях, например, можете ли на този етап да кажете да отидат по някакъв начин и по какъв, по каква схема за така наречения обществен продукт? И колко процента за други мерки за подпомагане? Ние имаме виждане, то е цялостна позиция изградена от IFOAM. Наистина да се създаде или трета мярка, или във втори стълб, или трети стълб, или във втори стълб, да бъдат концентрирани средствата
за тези, които създават обществени блага. Първи стълб да си остане не в същия вид, с определени тавани, прилични тавани за фермерите, които наистина имат нужда от тези средства. За тези, за които е доказано, че вече нямат нужда от тях, достатъчно ние не искаме нито да им вземаме земите или да ги накараме да престанат да са земеделски производители. Това е много глупаво. Mm-hmm. Но средствата трябва да бъдат насочени изключително във втори стълб. И за да не се притесняват страни като България, Румъния, Словакия, Чехия и така нататък, че виждате ли, във втори стълб трябва да съфинансираме, а ние в повечето случаи нямаме такива пари. Тук говорихме за Брекзит. Mm-hmm. С 16% ще намалеят средствата за общата селскостопанска политика след излизането на Великобритания. Но затова трябва да се преструктурира цялата тази политика. 100% трябва да отидат във втори стълб, като там трябва да бъдат разработени мерки за устойчиво развитие на селското стопанство. Подпомагане на малките и средните фермери. От производството до преработката. Виждате какво се случва в 4.2. След малко отново ще има работна група. Мярка 4.2 отива за големите, за едрите. Ние говорим, че сме за малките, че сме за средните, че сме за биопроизводителите, но те не отиват в биопроизводителите. Говорим за едни приоритетни сектори. Искам да се спра, ако има възможност на тях. Но това, което трябва да направи общата селскостопанска политика, е да финансира фермера, който произвежда действителност продукт, който след това иска да реализира. Ако трябва да го реализира в свежо състояние, да му се помогне за пазара, да се помогне за кооперирането му, Петко, ще ви разкажете, вече създадоха асоциация организация на производители. Да се подпомогнат тези организации на производители, които ще съберат стоката си и заедно ще я продадат. Но и на такива, които искат да преработят продукцията си в собствената ферма, не бива да им се забранява. И тук идва мястото на тези така наречени приоритетни сектори. Приоритетни сектори са плодове, зеленчуци и животновътство. Е, нали сега са приоритет? Нали биопроизводството е приоритет? Биопроизводството не е в списъка на те. Ако... Не е на европейско ниво, пак се говори, че... Да, но в България не. Ако ти си биопроизводител и произвежда зърно, или си биопроизводител и произвеждаш грозде или вино, ти не си в приоритетните сектори. Нищо, че си биопроизводител. Биопроизводството трябва цялостно да бъде в списъка на приоритетните сектори. Защото един биопроизводител, който има 500 декара пшеница и иска да си направи една малка преработвателно цехче, което да си прави фуражите за животните или да произвежда хляб за селото, той не трябва ли да бъде в тия приоритетни сектори? Значи там трябва да се сложат всички биопроизводители, цялото биологично производство трябва да бъде там. А как ще се регулира биопроизводството вече отделно, защото аз отново повтарям, не е редно еди колко си хиляди декара или хектара биологично производство. Парите трябва да отидат за този, който произвежда, фермерът, който иска да си преработи продукцията, идея предлага, тези, които се сдружават и тези, които предлагат в свежо състояние за механизми пазарни да се насочват там, за да може хората от града, които дават парите за общата селскостопанска политика, винаги да купуват здравословни домати, а не да купуват евтините, които могат да си позволят. Може ли това да се случи? То много се случва красиво в Холандия, в Германия. Случва се в Западна Европа, наистина се случва. В интерес на истината, кооперирането и организацията на производители бяха заложени като стратегия и в сегашната ПРСР. Но опитът от прилагането показва, че те не са. Всъщност, дори днес имаме обсъждане на критериите по мярка 4.2 и ние пак за пореден път ще защитаваме тезата, че трябва да се даде някакво предимство на колективните инвестиции, на групите организации, на производители, защото те до този момент нито по инвестиционните мерки, които стартираха и вече бюджетите в сегашния програмен период са свършили, те нямаха никакво предимство, въпреки че при самото разработване на програмата те бяха заложени като такива. Сега аз искам и още една скоба да отворя, защото ние в България много се фокусираме основно върху първи, втори стълб, върху програма за развитие на селските райони. Да, разбира се, един ли стълб, два ли стълба, пък трети управление на риска ли да бъде, пък био ли да бъде. Все пак като говорим за обща селскостопанска политика, тя включва и така наречените пазарни мерки, където има доста интересни също мерки,
по които България не успява да се, да се възползва максимално, а пък познавайки структурата на нашето селско стопанство и особено малките земеделски стопани в България, те имат огромна нужда, дори неосъзната от тях, от прилагането на такъв тип мерки. И, например, пазарни мерки, това е националната програма по пчеларство. Това е лозаро-винарската програма. Промоционалните програми. И това са пазарни мерки. Например, говорейки за позиция на България по ОСП, ние, и аз се надявам това да бъде включено в нашата позиция, заложително по-справедливо разпределение на бюджетите на пазарните мерки сред държавите членки на Европейския съюз, защото България е определено ощетена от към определена бюджета. Например, прилагането на пчеларската програма, бюджета се определя на база референтна стойност на отглежданите пчелни семейства в страната. Референтната стойност, която се взима за България, 2013 година пчелните семейства са почти два пъти по-малко, отколкото в момента. Тоест, ние можем да имаме два пъти по-голям бюджет за един сектор, който казваме, че е приоритетен. А в интересни сте парите там са толкова нищожни, и то може би затова никой не се интересува толкова много от тези мерки, но пък малкият производител, те за него това са жизнено важни. И знаете, в един сектор пчеларство, какви полемики са, какви страсти са за тази малка програма, а реално нейният бюджет е толкова нищожен, той е абсолютно съизмерим с един по-голям проект, комбиниран инвестиционните мерки по пръсера. Всичко от това, което слушам, звучи много добре. Обаче, как могат интересите на тези малки и средни фермери, на биологичните производители, да бъдат прокарани както в работната група в съответната държава, в частност в нашата, така и на европейско ниво? Това може да стане единствено, ако, както вие казвате, гражданското общество, фермерите и политиците се хванат ръка за ръка. В България е изключително трудно. Ние е необходимо да взимаме пример от нашите западни колеги. Вече има страни от източния блок, които са доста напред в това, и аз мога да кажа, че страни като Полша, като Унгария, като Хърватска, която е един от най-новите членове, Словения, вече са почти стигнали нивото на своите колеги от Западна Европа. Не е непостижимо. Просто трябва да го проумеят българските политици. Българските управляващи, нашите колеги от Министерството на... нашите приятели, мога да кажа, които управляват Министерството на земеделието и храните. Не е възможно в една работна група или в един комитет по наблюдение, който тотално трябва да се промени, да не даваш възможност на браншовите асоциации да имат право на глас. Просто защото били заинтересовани. А другите не са заинтересовани. Да, трябва да се промени този орган, който решава как ще се развие общата селскостопанска политика в следващия програмен период. Но наистина тук става въпрос за осъзнаване на онова, което трябва да се случи. След като вече други страни го правят, Холандия го прави, Германия го прави, Италия, Испания, Люксембург, защо ние да не можем да го направим? Ами защото, ние, Австрия, казвате, една от политиците, то е ясно. Ние сме длъжни да се опитаме ръка за ръка с тях, а те пък от своя страна са длъжни да го разберат. Моля ви, позволете ми да цитирам един текст, който е становището на IFOAM, но то е безкрайно важен. Не само, че земеделските производители няма да могат да разпознаят кое е обществено благо и кое е нещото. Има и такива, които са андрешковци, да, хитреци, да, субсидиаристи, да, бих казала. Да. Гледа на къде, примерно днес ще даваме за тикви, утре ще даваме за едикоси, да, и те отиват за и гледат орехи, после за... това нещо. Или орехи, дайте. Нали? Не искам да обида колегите. Mm-hmm. Обществените пари за обществени блага означава политиците да дадат политическа оценка на всички обществени блага, предоставени в рамката на цялата земеделска система. Вече можем да се получим от все повече инициативи, ръководоводени от заинтересованите страни в агрохранителната верига, където индикаторите за устойчивост и моделите за заплащане, основани на подхода на земеделската система, са били вече разработени и изпитани в Европа. Ние просто да поискаме тази практика и да я внедрим. Това казвате, е да си подадат ръка. Нали? Обаче, господин Порожанов каза, аз ще приема позицията българската да бъде онази, която работната група в момента
работи върху нея и му я предоставя. Къде е тук политическото решение? Защото историята показва, че не винаги болшинството, не мнозинството, болшинството играе така добра роля в развитието на човечеството. Значи, ето тези хора, които му предоставят една позиция, която е в разрез с всичко това, за което говорим сега, те са електорат. Как? Не може да се тропне по масата. Как да вкарат вашата позиция в тази българска? Мислите ли, че господин Порожанов не осъзнава това, което се случва? Той е напълно наясно на къде трябва да бъде насочена политиката на България. Както и на госпожа Танева. Да. Тя също тези дни ще има дечица и знае на къде трябва да се насочат. На цялото ръководство Министерството на земеделие. Просто трябва да престанат с това. Вие сте приоритет, вие сте приоритет. И накрая Министерството под натиска на едрите фермери. Какво правят? Те непрекъснато го правят. Плати директните плащания. Плати на едрите животновъди. Плати на тютюна. Ами биопроизводителите, знаете ли, че сега още не са си получили парите? Натура 2000 не е платена. Говорим сега за Калиакра. Да не се спираме на тази тема, колко биопроизводители има там. И какви глупости говорят, че ще им отнемат земите, че няма да им дадат, че им изкоренят лузята или ябълковите градини. Което е абсолютно глупост. Човек като мен, природозащитник и фермер едновременно, вижда какво се случва, за какво манипулиране става въпрос. Едрия капитал определя политиката в нашата страна и в Румъния. Това нещо трябва да се прекрати. Страхувам се, че просто не само тези хора в нашата страна. Трябва да повярват. Ами, аз говоря за България и Румъния, но и една голяма част от Източна Европа. И все пак, като млад човек, кажете, има ли надежда този глас на биопроизводителите, макар и компромисно по някакъв начин да бъде прият, да бъде вписан в новата обща селскостопанска политика? Знаете ли, аз така често ми казват, вие сте млад човек, останал сте тук в България. Да, съм останал тук в България, точно защото виждам начин и виждам, че нещата могат да се променят. Да, ние ще направим абсолютно всичко възможно, което е по нашите сили. Ние участваме и в експертните групи и си казваме становищата и мненията навсякъде и си ги устояваме, освен това, колкото и да досаждаме. И няма да се откажем, докато политиката в областта на земеделието не поеме правилния курс в България. И аз съм абсолютно убеден, че това ще се случи. Въпросът е колко трудно ще стане. И кога? И кога? Вие бяхте в управлението на IFOAM за Европа, нали така? Да. Тази организация достатъчно сериозна ли е и ще се чуе ли нейния глас? Последни реплики за обобщение. Аз съм сигурна, наистина бях на член на борда на Международната федерация на биоземеделците. Наложи се да се откажа от това, защото много години наистина подмишниците се събраха, откакто съм председател на Българска асоциация биопродукти, но така или иначе аз непрекъснато работя в взаимодействие с IFOAM.EU. Това е една изключително уважавана организация с много асоциации, които членуват, фермери, да, по-кратко, учени. Обичате, да, сигурна съм, че рано или късно това ще се случи. Има време политиците от Европа да осъзнаят, че не е важно да субсидираш евтиното земеделие с нездравословните стоки, предназначени за 100% от населението, а е важно да субсидираш онова земеделие. Нека да се повторя, но това е важно, което създава здравословни храни, които опазва околната среда и което създава заетост и не насърчава хората от страни като България да ходят, да емигрират и да си търсят работа другаде. Рано или късно общата селскостопанска политика ще отиде за тези, които произвеждат, в действителност произвеждат здравословни храни. Началото ми благодарихте за поканата в това предаване. Тя никак не е случайна, защото и аз се опасявах, че именно гласа, който вие издигате, не се чува достатъчно силно на този етап. Благодаря ви за това участие.